Вдъхновени от темата морско дъно, Лени продължава да твори в тази посока и прави... Какво, мамо, правиш? Океан? Морско дъно. Морско дъно? Приличат си. Аз направих нещо като приликата на мама. Да, ти направи нещо подобно на моето. Според мен даже твоето ще стане по-сполучливо. Твоето е залепено, ама аз също ще се залепя перички и ще нарисувам такива. Да, чудесно, мамо. А да ви покажем каква интересна идея имаме. Аз обичам да реставрирам стари картини. Тази е закупена, виждате, за 2 лева. И ще я реставрираме. Понеже цвета е избелял, тя е била много красива, но цвета е избелял. Той е бял, трябва да се покрие с зелено. Ще да много с този цвят, защото повече отива, но и лавив. Да, ще го измислим как ще го направим. Ето е и другата картина, която ще реставрираме. Знаете, че няма... Няма да го правим в черно. Да, ние не обичаме черно с Лени. Да, просто няма толкова картини, просто те се повтарят, но няма такива осветени картини. Да, и ние не обичаме черно. За това ще сменим цветовете, ще я реставрираме. И тези може да ги махнем. Тук основата... Не, мамо, няма. Точно това казвам, че основата е грапава. Не е хубава. Ами ще я направим да е хубава, обещавам. Може така да се обудеш, да те... Няма да се обудим спокойно, ще ги закачим в кухнята. Да, и тази. А тази ще я закачим в нашата спалня. В наша... Добре, в спалнята ще я закачим. Защото обичаш лилаво. Защото обичам лилаво, да. Добре, кажи чао, мами. Чао. Чао, чао. До скоро. До скоро.